Спомняш ли си последния път, когато беше толкова ядосан, че ти се искаше да си изкараш гнева? Смяташ ли, че гневът ти е дошъл отвън и сега искаш да го изкараш навън отново? Сигурен ли си, че гневът идва отвън? Има различни начини да се справяме с гнева си и как да се грижим за него. Гневът не е нещо приятно. Той е като кал. Но без кал не можем да отгледаме лотосови цветя. Така че тя е полезна по някакъв начин. По същия начин и твоят гняв е полезен. Може би не трябва да го изхвърляш. Не трябва да го отхвърляш. Ако знаеш как да използваш гнева си правилно, можеш да отгледаш лотоса на мира, радостта и прошката. Последвай нагоре и напред, за да получаваш още от същото съдържание всеки ден.